Али? Да. Случваме мъжки клънчове. Че някои ходихме с раница, имах съученици, които ходиха с куфърче дипломатично и това винаги ме изумяваше. И пръста винаги се слагаше да не се отвори. Да, защо беше? Това защото се отваряха много. Бързаш да пораснеш, може би, да. Да. Авторитетно така да. По-звучи. Добре. Повече съм чел, повече знам, вече съм... От мене зависят нещата. И там, примерно, вестник за... работническо дело. Имите, които отвори една актриса, аз искам да ви разкажа за една друга актриса, която смятам, че обичана от много от нас. Става дума за Робин Райт. Тя прави феноменална роля, спомняте си, преди 30 години в невероятния филм Форест Гъмп. Лично... Преди 30 и спомняш ли? Добре, ние си спомним. Ами, да. Когато е излязъл, не съм била на премиерата, но съм го гледала този филм доста пъти. Един от места най-любимите ми. Поводът в момента да ви разказвам за нея е това, че тя в момента е направила нов филм отново с Том Ханкс и покрай промотирането на този нов филм е била попитана в интервю за това какво смята за персонажа, който има във Форест Гъмп, където, ако си спомняте, тя играе Джени, която много хора смятат, че е била силно егоистична в отношението си към неговия персонаж. Дори я наричат с думите, че е антифеминист. Всъщност тя потвърждава в интервютата, че наистина поведението на нейния персонаж не е било от най-така раздаващите се. Но на мен много ми харесва тази история, защото ако нейния персонаж не беше все пак с малко повече негативни нотки, нямаше как да оценим пък персонажа на Форест Гъмп. Така че красотата в неговия персонаж за мен блясва заради нейните косури в характера и проблеми. Нейният персонаж, всъщност, си спомням, че има много тежко детство, което всъщност формира този егоизъм, който тя показва по-късно в годините си. Ма ние не трябва да държим отговорни актьорите, лекторите, които са играли някакъв... Ханибал Лектер, Антони Хопкинс, не знам, трябва да се извинява, той ядеше мозъците на хора. Все пак е и отделно, че преди 30-ти на години, 94-та есента излиза този филм, си спомням. А в днешно време, като гледаме филми, които са излезли тогава, те в момент абсурда се появят на екран. Приятели, колкото и да го харесвам. Да. Там един тъмнокош образ през цялото време. Приятелката на Джоуи, скоро гледах пак тези серии. Моника постоянно и се подиграва, че едно време е била дебела. А наскоро имаше един епизод, в който самото споменаване, че някой е гей, и публиката с този записания смях, нали, тръгна. Това е така, си мисли нещо друго по повод на Форест Гъмп, тъй като това е една невероятна история. На мен съвременното кино малко ми липсва тези разтърсващи и хващащи гърлото истории. Липсват ми истинските сюжети. Защото сега като че ли повече се набляга на външното, на комиксовото и това на тип Марвел. И тези стари филми за това като че ли всички изпитваме. Аз не знам дали това е. Това трябва да има персонажи като този на Джени, които да показват несъвършенствата си. Според мен, естествено, за да може да изпъкнат иначе... другите. Аз не знам дали тази история ще бъде толкова запленяваща и толкова хубава, ако не беше самия Том Ханкс, който наистина е... Разбира се, че актьорската игра е от огромно значение. Но тук наистина има и сценарий, и режисура, защото актрисата, за да играе по този начин, тя е изцяло... ще кажа думата марионетка. Тя е марионетка в ръцете на сценариста и на режисьора, особено в киното. Ти нямаш... формата на импровизация е много, много малка. Ама защо малка? Да имаш, бе, Додо, на теб, като ти дадат роля в някой филм, кажеш, не, много са ми негативните... Мен първо не вече не ми дават. Сега ще видиш при нас като ти. Понякога има и така. Сега ще видиш. Ама не, наистина, как казваш? Има... Не, много негативни черти имам. Има такива режисьорски похвати, когато в един момент оставяш актьора да прави нещо, както и ти виждаш кое е неговото, кое го прави естествено, което го прави, дори ти да не си имал такава представа за дадена сцена, като виж актьора, че прави нещо... Именно, интуитивно, и те тръгват и той се закача по него. Да. Добрите режисьори си водят от артистите. Да пречи. Хора, видях надписите, Тара Нури, току-що излезе, ще ни откъсне главата, ако не кажем сега. Чао! И да отидат зрителите ни при колегите от новини. Чао! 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 Чао!